Днеска имах мотивацията да сложа тая подест там, както го правях преди много време. И аз да съм тука, обаче това ми пречи, а нямам нервите да местя тая маса 20 пъти. Освен това, понеже това нещо е метално и плътно, тежи майка си и баща си. Ако я бутам, ще излече целия килим. Не знам, човек. Да вкараме малко светлина. Здравейте отново! Здравейте, драги приятели, да хора, гледащи моя канал. Днес съм в изключително добро настроение. Защо съм в добро настроение? Сигурно, защото не съм си вземал хапчетата и вече откачам. Любвам се. Все още не съм стигнал до там да вземам хапчета, че се поддържам нормално състояние. Въпреки че съспектирам, един ден ще стане. Сега днес аз ще ви науча на нещо образователно. Ще гледаме един урок. Няма да ви преподавам математика, няма да ви преподавам физика. Ще ви преподавам шамари. Днес ще гледаме всеизвестният напоследък slapping contest или състезание по шамари, който се провежда мисля, че в Русия. И там два мъже застават един срещу друг, гледат се. Единия блъска шамара на другия, ако другия оцелей, като се поуправи малко, блъска шамара на първия и така, докато единия не падне или ако никой не падне, се счита за равенство, не мисля, че при 4 удара. Като говорим за slapping contest, всички го свързват с едно име. Василий. Кой е Василий? Това огромно нещо. Тая топка ярост, която просто върви и раздава шамари на ляво надясно. Така че преди всъщност да го видим този клип, ще разберем малко повече за Василий. Се устраивайте. Своя гарлот се от ето от както от такото. Короче, сыр. Трюхи. Запаривается каша. Ячмень, пшеница, овес. И там картошка еще. Давно их не делал. Год не подымал. Позвахме от това съвсем кратко интро. Василий какъв е? Той е фермер. Той е човек от село. Той е селянин. Не е в лоша смисъл на думата. Той буквално е селен. Гледа си живот на село, живее си на село. Поне аз така го разбирам. Гледа си патенца, яде гуми от трактор. Така че, другия път, когато баба ви, дядо ви или който да е там ви каже, я обърнете градината, замислете се. Замислете се всъщност, можете като Василий, обръщате градината редовно и бъдете шампион по състезанието по шамари. Така, сега нека стане светили на първия матч. Така, то от тук разбираме две неща. Първо, че всъщност да удреш човека в ушите не е позволено, което е нормално. Всъщност, даже не знам, защо нямат някакви протектори за уши. И второ, какво за Бога съм на това ръцете? Човек, как, смисъл, стига. Колко синтол трябва да си наблъскал, че да изглеждаш те? То, че ръката ми е по-голяма от корема. Все едно е бременен в ръцете. Василий! То буквално е като някакъв аниме герой. Мах го ни нормалното животно, как го изпиля? Той не знае къде ходи. Добре, имаме нов опонент. Той е всъщност горе прилича на Василий. Добре. Новият опонент на Василий изглежда по-равностоен. Другия, нали имаш там, ръцете му бяха като гардероби, обаче, да знам, не излъчваш тая радиация, която излъчва тялото на Василий. Сега, той може да е различен. Кифма колко мъртво ги гледа, човек. Седно, имам чувство, че им предава с телепатия и им казва, ти сега ще ме удариш. Обаче след това ще стане много интересно за мене.
Добре, добре, изджаска го. Васили се изложи. Васили се изложи. Тос как го изджаска в главата. Васили го дай в рамото. Ама мисля, че той ще е позволен, е. Той е чрез дете. След известно време и бая бой, буквално двамата се разменят шамар по 20 пъти и ние нито и ние не пада. Как ще падат? Той е буквално все едно, блъскаш стена в стена. Нищо няма да стане. Но, да, да кажем, че Василий си още е шампион, защото не е побеждан. Добре, да видим още някое такова представяне на Василий. Василий Титана. Добре, че той не е, че той е жив сега. Ако беше жив, първо, когато са били там гладиаторите, той нямаше се би с оръжие, брат. Ще да му дадат два щита и той ще да ги налага. Той ще да смажи Колизеума, ще да го разтвори. Някакъв със чанчика на Supreme. Holy shit, той ще припадне. От сега залагам Валя, той ще припадне. Как се зовут? Домашний качок. Домашний качок, привет. А уличный где? О, добре. Той не припадна. Направо се отказа. Той не се... Просто той видя припадането. Буквално видя... Ей, той! Той вижда как надписа смърт лети към лицето му и точно преди да го косне насира... А, не брат. В смисъл, не го обвинявам. И аз би го направил, обаче като цяло първо изобщо нямаше да се направя, че ще шляпам Василий, защото... да, това не е работа. Иди, малой, смелый. О, не. Давай. Ты опусти руку. Ты готов умереть? Бардачок, да. Снимай кепку тоже. Давай. Ты хоть раз пробовал? Нет. Добре, имаме нов кандидат. О, премазах си какъв със това мамка. Той даже изглежда по-слабичък от... Мисъл, не ежду ли беше слабичък? Обаче е смисъл, като видя Василий... Аз съм някакъв така го боготворя. Ама като видя Василий на фона на тест, то те си ще изглеждат спер слабички, пък просто е някакъв огромен. Той е си 475 паунда. Е Василий. Искате ли да видим колко всъщност е 480 паунда? Обаса 2 кг. Василий е... Скромните 220 кила. Вие представяте ли си ръка, която е окачена за тяло с общите гло 220 кила да се засилва към вас. Надявам се, че го представяте. Ама не дей, че то до вечера ще се новите кошмари. Добре. Той е умрят тук, що? О, Василий го пожали. Василий го пожали, дами и господа. Оф, ето го идва. О, той е... Добре, защо? Василий си играе с храната си? Василий си играе с храната си? И като цял кост стана, Василий ни го удари нито един път. Супер сериозно за 4 рунда и свършха наравно. В смисъл, браво, за спортсменство Василий се пак, нали? Не е хубаво, като си 220 кила играеш с някаквите 100 кила, да се силиш супер много. Така че браво. Но искам да видя един... Ще видя един последен нокаут. За днес. Тук виждаме нещо странно. Защото той изглежда по-голям от Василий. Може би заглавието на клипа става просто за той, че е 220. Кога пък Василий да кажем, че е 180. Обаче той, само вижте го, буквално прилича на Юпитер. И наистина, аз наистина от сега много се притеснявам за опонента му. Да видим как се разви това в първия раунд. Кай, той приключи. Кай, че
всичко е свършило за това. Виждахте ли? Той директно излетя от този свят. Тос огромния, като го удари, душата му са пренеси в дура да стая. В дура вселена, почна пътува през световете. Както и да е, мерси, това беше мерси глед, това беше урока за днеска. Нали, ако някой във среща на улицата ви каже, изкушалата набия, не винаги е нужно да го блъскате в лицето за сигурници. Много им по-шамар, виждате какви неща прави. Да, вие може да не сте 220 кг, но няма значение. Ако изпляскате всичко си от тук направо, слушам откачи челюстта. Да, мисля отново, че гледате. Ако ви е харесало, сайдам. Ако не, окей. Ще видим скоро. Чао, хора.